Как да изтрием настройките на Somfy мотор за пергола или щора? Уверете се, че имате достъп до захранването на мотора. Може да използвате както нов, така и стар модел на дистанционно Somfy. Процедурата започва с рестарт на захранването. Изключете захранването на мотора за 2 секунди. Включете го отново за 10 секунди. Изключете за 2 секунди. След това включете захранването отново. Ако процедурата е успешна, щората или перголата ще направи движение надолу. Ако моторът не реагира, повторете стъпките от начало. На гърба на дистанционното Somfy натиснете и задръжте бутона PROC. Първо моторът ще даде сигнал с двойно движение. Клик-клик. Продължете да държите бутона още няколко секунди, докато моторът отново не потвърди с второ двойно движение. Това обикновено отнема около 10 секунди. Сега моторът е изтрит и очаква новите си настройки.